Здравей, Танче, влизай и не се събувай. Танче, реши ли какъв цвят искаш да сложим на ногтите? Не. То ще да сложим едно червено. Това дали ми отива? Ти какво мислиш? Да, много хубаво ти седи това червено. Него не си го слагала. Добре изглежда. Аз не знам. Не, знаеш какво? Няма да е червено. Аз ще избера някакъв друг цвят. Или пък това виненото. Още не знам. Нали тази горчица е много хубава. Аз ще да видя манджата дали се е сготвила, а ти докато се избираш цвят. Сега идвам. Избра ли си някакъв цвят? Да, готова съм с избора. Харесах си това телесничкото. Той е близко до кожата. Много хубав цвят.